Днес с учениците се запознахме с хуманоидния робот, който е робот, който изглежда като човек на външен вид. Чрез този урок ще могат учениците да бъдат по-подготвени в бъдеще, когато тези хуманоидни роботи станат масово производство и се интегрират в обществото ни, за да ни помагат и да правят живота ни по-лесен. Сега свързваме кабелите. Хайде, аз съм готов. По този начин се научава за всичките характеристики на робота, дали той използва сензори и какъв тип е. Това е, за да вижда това нещо, да види зеленото и да тръгне. Ето това трябва да стане по-бързо, като ви покажем жълтото пак от това. Тази бързина След няколко секунди ще му покажем червеното, пак тук и то ще спре. Тук може да разберете как се движат роботите, интересни факти за животни, за предмети, различни за планетите. Децата след като започнат нашите курси се справят отлично, развиват много тяхното алгоритмично мислене, забавляват се, нямат търпение да започне занятието и най-важното е, че всеки ден научават много нови интересни факти. Днес го направихме с помощ на най-добрите учители на Лего роботиката.